Хора, днес ще караме стълби и се запътваме към... Ох, майко! И се запътваме към Лекси магазин. Това има стълби, така че отиваме. И да, нямам каска, защото си я забравих. Забравих си я. Абе, това не значи нищо. Айде направо към. Така, сега тук катерим. Скоро време ще има поредица от нещо. Така че очаквайте. Право. Отиваме. Така, спуснахме ги тези стълби. Преди беха май по-големи. Сега отиваме на едни пътеки, които много малко хората ги знаят. И те са в едни горички. Сега така че отиваме. Когато беше коронавирус, тук завадкаме се правихме на пайкари. И буквално това ни беше вираж. Ето тук само хоп, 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 хоп. Това беше вираж сена. Ето ама тук е като някоя джунга, бе. Като джунга. Някоя джунгла. Така, това апартамент е много як. Не знам, ме ма кефи. Ето тук до мен. Удря му глава. И отиваме на една пътека. Проблем. Не съм си намерил кой да ме снима. Така че някъде ще го направим. Така, това не е нещо особено, но сега ще го чистим и искам да го направя някаква пътека. Така че нека се залавяме и да. Аз нямам ли, бе? Така сега. Нещо чух там. Там нещо чух. Точно. И там. Направо се умитаме от тук. Така. Абе, нашите... Това ми се стори като нещо. Не го знам. Трябва да ходим към различни други пътеки. Не знам какво е. Тук е нещо такова. Какво може да е там, бе? Не знам. Това видео е много яко. Така че, не знам. Сега трябва да спуснем. И то е пълно. Ето така. Ето така е. Нещо подобно. Не съм го спускал от коронавирус. Така
Значи, ще го видим. Добре. Отвориха ми мантинелата. Аз по мантинелата. Тук е автомивка, така че не са чува много добре. Сега отиваме са. Това говорих. Тогава бех по-малък и не знаех. Мислиш, че са нещо лао, така че няма да ги спускаме. Явно си, бе. Това ще е яко, чакайте. Това ще е. Ето. И тук се спускаме някакси. Не. Няма отде да се спускаме вече. Това там, ох, майко си те пана. Няма откъде да се спуснем вече. Добре. Трябва да потърсим някаква пътека обаче. Това ни е задачката за този клип. Това няма да е яко. Не. Проблема е, че не намирам... Проблема е, че не намирам... Така че... Това беше от видеото. Аз бях Картофил и до следващия път.